Пореден ден на протести. Дали служебното правителство ще реши вашите проблеми? Надяваме се. Всъщност този пореден ден е последен за сега. Очевидно това е последният работен ден на това Народно събрание. От вторник, когато се очаква президента да назначи служебен кабинет, ще потърсиме контакт с новия регионален министър и ще се опитаме в диалогов режим да решим всички проблеми в сектора. А в този последен ден всъщност на Народното събрание, те също протестирате срещу парламента? Ние протестираме срещу политиката на правителството и на управляващата коалиция по отношение на пътния сектор. И като казвам срещу кого, основно проблемите на сектора се олицетворяват от министър-председателя, финансовия министър, неговия заместник Андрей Цеков и господин Настимир Ананиев, който очевидно не е компетентен да ръководи Комисията по регионално развитие. Слава на Бога!